Значи, както ви обещах и преди, сега ще ви разкажа една история, да са ме питали дали съм металист. Отиваме ние в Борисовата градина с едни приятели и аз съм с тениската на Моторхед. То е лято. Аз съм с тениската на Моторхед. Късикащи, нали, съответно. Жега, ясно е, пие си пиричка, това, онова, ау. И една девойка до мене седи и ме пита. Това не се шегувам, е истински случай. Аз съм с тениската на Моторхед. И тя ме пита, а ти слушаш ли Моторхед? И аз не знам какво да отговоря на този въпрос. Да, вярно, една от тениските ми на Моторхед. И седа и се чуда, викам не. Принципно тази тениска носа, защото просто ме кефи тениската, иначе слушам, викам черно. И тя вика, черно ли слушаш? Вика, какво слушаш? Викам, черно, бе, черно. Софи Маринова, Кондио, Азис, главно черно. Тя седи, има, гледа. И не мога ме разбере. И аз викам, девойко Мари убава, колко и да си убава, нема се разберем с теб.